всичко, което ние имаме в момента като ценностна система, се дължи на античната и на християнската история на тези земи. Но думата профан означава човек лишен от съзнание за святост. При нас се получи така, че махалото отиваше от едната в другата посока. Русофобията стана национален императив. Трябва ли да изборяваме фактите, за да разберем, че България е била освободена, а не окупирана от Русия? Всичко, което е държава, е положено, всяка институция, началото е положено от Русия. Такива никакви тонове с злато не са изплащани никога от България, по никакъв повод. Писмото на бесарабските българи до президента на България да престане да изпраща оръжие, което унищожава бесарабските българи. След това трябваше да се заличи и да се обясни как Англия и Щатите са победителките в двете войни. Той казва, примерно, че не желая повече Румъния да дава оръжие на когото и да било. И че иска ограничаване на американските бази в Румъния. Всичко това не може да му бъде простено. Много се надявам, че все пак Европа ще се сепне, ще се намерят, да има критична маса от хора, която ще обърне тенденцията. Здравейте, уважаеми зрители! Вие отново сте с Студио Завера. Аз съм Росица Бакалова, а днес моят гост е историкът Ира Антонова. Мисля, че темата история е изключително важна и наболяла в нашето общество, а и вие знаете, че без история ние нямаме бъдеще. Здравейте, госпожо Антонова. Здравейте. Много ми е приятно, че сте при нас. Да си поговорим за история и да започна с следния въпрос. Как един млад, не особено посветен в историята човек, може да се ориентира днес в различните исторически интерпретации за едни и същи събития, които ваши колеги доста често правят много разнопосочно. На мен лично, тъй като съм изкушена от историята, ми прави впечатление, че хора, които сте завършили в един и същи университет, при едни и същи преподаватели, долу-горе в едни и същи години, правите коренно различни интерпретации на исторически събития. И младите хора се чувстват изключително объркани от цялата тази противоположност в интерпретациите. Поначало историческия разказ не може да бъде напълно монолитен и не би трябвало всички историци да имат общо мнение по всички въпроси. Но всички историци трябва да уважават фактите и да ги представят винаги в тяхната цялостност, а не според собствената си идеологическа пристрастност да взимат едни факти и да укриват от общественото съзнание други факти. Тези дни е особено актуален въпросът за интерпретациите, историческите интерпретации, защото, както виждаме, въпроса за обучението в училище в религия или както там са решили да го нарекат, възбуди много страсти и поне по официозните медии младите са представени като хора, които се бунтуват срещу това. Дали е така? Отново това ще тежи на съвестта на медиите. Вярно ли е, че младежите не желаят обучение? Ето, примерно днес или утре, по-скоро днес, ни съобщиха по националното радио, че ще има шествие срещу обучението в религия. Не може в едно общество да няма знание за 2000 годишната история на християнството в една християнска държава. Защото всичко,
което ние имаме в момента като ценностна система, се дължи на античната и на християнската история на тези земи. Така че интерпретацията в това отношение няма алтернатива, когато говорим за възпитание на млади хора. Нека да си има богоборци, богохулници, но думата профан означава човек лишен от съзнание за святост. Така, с интерпретациите на историята, България като държава с доста завои в собствената си история, няма начин да няма и завои в интерпретациите. Но при нас се получи така, че махалото отиваше от едната в другата посока, като обаче повечето от историците бяха достойни да съблюдават, да се придържат към историческата истина и доколкото техните интерпретации бяха различни, те не се подчиняваха толкова на идеологически и на политически императиви, и на политически императиви. За съжаление, нашата интелигенция, в която влизат и историците, обича да се нагажда към временни парадигми, ценностни и политически. Имам усещането, че поне когато аз бях студентка и когато бях аспирант и в младите си години, когато работих в Института за балканистика, това са 80-те, началото на 90-те, историците бяха достигнали до една голяма, ако не почти пълна свобода на своята съвест, научна съвест. Бяха си позволили някакси придържането към истината беше техния бунт срещу системата на ограничения, която неминуемо имаше преди 89-та година. Това точно. Но след това, след едно продължение от около 10 години, когато действително интерпретациите бяха по-скоро опипване на задаващите се нови тенденции в света, не в науката, а като събитийност, тогава интерпретациите започнаха да се разоряват не само по отношение на колебанието какво се случва, а по отношение на това как да се пригодим към новата политическа структура. И смея да кажа, че тъй като политическата структура почна да се превръща в България и в Европа в политическа диктатура, както винаги, нашата интелигенция, онази, която няма, която е страхлива, голяма част от нея е страхлива, започна да се адаптира към политическия диктат на евроатлантизма, при което интерпретациите започнаха да пренебрегват истината и да отиват в едни пространства на измислени или преиначени факти, което беше характерно последно за 50-те години в България. Да, и което тотално е отречено днес от модерната наука. Сега да ви питам нещо конкретно, защото аз лично съм виждала и продължавам да чета невероятни безумия. Кажете ми вие като историк. Сега, Русия по време на руско-турската освободителна за нас война, освободила ли ни е в крайна сметка или ни е окупирала? Защото, извинявайте, но не може да има две толкова крайни интерпретации.
Да, Русия нормално имала е своите имперски амбиции. И аз не виждам империя, която да е нямала интереси и амбиции, но в крайна сметка, защо стигнахме до безумието, включително ваши колеги, да обясняват едва ли не, че ние сме тук окупирани и никакво освобождение не се е случило, просто е един вид друг тип робство или голяма зависимост. Кажете според вас. Не ми се иска да говоря с имена, но пред нас са мнозина, които пред очите ми от началото на 90-те години, когато говориха за освобождението на България от Русия, сега говорят единствено за окупацията на България от Русия и това е много характерно за една група, особено в Търновския университет, с извинени. Но това се случва и в Института за исторически изследвания, до някъде в Института за балканистика и в Софийския университет, за моя голяма изненада, защото там би трябвало да бъдат най-освободените умове, а там има същата тенденция. Защо? То е ясно защо. Защото русофобията стана модерна. Национален императив. Държавен национален императив и съответно историците се адаптират. Историците говоря за преподаватели във висши учебни заведения. Не знае как стоят нещата в средното училище. По същия начин. Много вероятно. Не се очудвам. Защото от това зависи тяхната кариера. Развиването на русофобски теории води първо до добро, бързо издигане в съответното висше учебно заведение, до специализации в Европа, пък и в Щатите. Има там много хубави фулбрайтови стипендии. Има Център по византинистика световен в Дънбартън Оукс и всичко това става през фондации. Затова съвестта на българския историк е купена отдавна, научната съвест, така че малцина устояват на това. Да. Това е причината. Какво да говорим? Трябва ли да изборяваме фактите, за да разберем, че България е била освободена, а не окупирана от Русия? Русия трябва отначало да управлява България 2 години, докато изгради всички институции. Накрая тъй нареченото временно руско управление продължава 9 месеца, в което в тези страхотни срокове в България се полага основата на армията, на полицията, на пожарната, на финансовата система. През 1981 година, не съм сигурна за датата, или 1982 година, са отпечатани първите български пари в Петербург. Защото няма къде другаде. Всичко, което е държава, е положено, всяка институция, в началото е положено от Русия, от руската експертност, от руските възможности. И ако нещо България е плащала тогава, то е заплатите на онези хора, които са работили действително с огромен ентусиазъм. Става въпрос за руски специалисти във всички тези области, за което говорим, дори за пожарната. Дори за карантинната система на България, за медицинската система. Вие скоро, извинявайте, че ви прекъсвам, мисля, че някъде беше пак около 3 март публикувахте да се знае една публикация на Руми Михнева, която много добре е обяснила, че за прословутите тонове злато и пари, които сме дали, че това просто не е вярно и всеки грамотен историк го знае. Това е съвършена лъжа и аз се очудвам, че има декан на историческия факултет, който твърди това. Аз чух невероятни неща, които не отговарят на истината. Руми Михнева, за съжаление, Бог да я прости, си отиде
И за съжаление, нейните книги, в които това е разкрито, трудно достигат до публика. Може би се изчерпан тираж. Нямам представа как стоят нещата. Такива никакви тонове с злато не са изплащани никога от България, по никакъв повод. Не случайно аз съм публикувала и събития от около Деня на независимостта 1908 година, която независимост всъщност е обявена на 9 април 1909, защото тогава Русия изплаща целият дълг на България към Османската империя, защото според Берлинския договор България дължи обезщетение на Османската империя, което е договорено, разбира се, от великите сили, даже не от Османската империя. От великите сили. Да, от великите сили на Берлинския конгрес. Така че в какво се състои тази окупация, не ми е ясно, защото окупация означава подчинение на местни структури на чужда държава. А тази чужда държава създава твоите структури и то изцяло с български кадри. И се оттегля напълно, за да дойде веднага след това Александър Батенберг с неговия почти напълно френски антураж от финансисти, от примерно първият управляващ на нашите финанси се казва Грие де Грие. Той, между другото, има много хубава книга за България, но тя е по-скоро така, неговите преживявания в планината, с срещите му с този, с онзи. Но там има, примерно, един много интересен епизод. Нещо, което нито един руснак, особено ако път той беше окупант, би си позволил. Значи, френския съветник на Александър Батенберг разказва как са дошли в Пловдив. Да. И са отседнали, не си спомням в чия къща. И Батенберг е настоявал неговите съветници да имат пред стаята на всеки от неговите съветници долу по един български пазач, който е войник от току-що създадената от руснаците българска армия. Тези войници стоят цяла нощ на пост пред прозорците на тези негови съветници. Нито един от тях не знае български. За да пазят високопоставените особи, защото Батенберг се страхува, че може местното население нещо да им направи на тези съветници. И за разтуха един от адютантите на Батенберг излива нощното си гърне върху главата на пазащия го долу войник и всички много се смяхме, казва Дюгре. Ужас. Така. Когато говорим за менталитета на освободителя и на окупатора. Иначе Батенберг за мен една като цяло положителна личност. Да ви питам за другата окупация, която е много драматична за един определен тип историци. 9 септември 1944 ние сме окупирани за кой ли път от руснаците, но когато ги попиташ в крайна сметка ние на чия страна сме и не воюваме ли на страната на Хитлер, те някак си, това нямало такова значение. В крайна сметка, аз също, доколкото съм чела, руснаците не остават тук, кой знае колко дълго. Те остават в рамките на мандата, който е даден на Междусъюзническата комисия, което е до сключването на Парижката верига от мирни договори, сред които и нашите, Версайския, което означава, че това са само няколко години, в които
всъщност американци и англичани се разпореждат доста по-фриволно в София специално, защото тук няма руски, американски и английски войници, разбира се, според договорностите на Сталин с Чърчил и с Рузвелт. Има руски войници, но те са в много ограничен контингент, тъй като руските войници напускат още октомври месец, заедно с Третия украински фронт, започват да напускат България. Те са влезли през Дунава, посрещнати са от местното население с огромен ентусиазъм. Просто огромен ентусиазъм. И нека да сравняваме, аз не обичам това, как ние българите посрещнахме германците на Орлов мост и как ги посрещахме след това руснаците. Значи, когато германците посрещаме германците, изобщо не ги посрещаме, няма такива снимки, нека да ми покажат снимки, как ние Орлов мост е с тълпи от хора, но нека да видят снимките, особено около Софийския университет. Цялото пространство, в което обикновено ние правим нашите протести, което не е малко, а тогава е било даже още по-широко, е било изпълнено с хора, с студенти, всички студенти до един са били там и навсякъде пише да живее братската червена армия или подобни лозунги. Yeah. То се вижда по снимките. И не е само това отношението на руснаците. Руският човек и тогава, вече не съм сигурна за сега, възприема българите като най-братския народ. Знаейки, че този народ не върви с правителството си, с настроенията на правителството си, както и сега, между другото, много често се от руски политици се подчертава, че българският народ не е съгласен с политиката. Да. Кой знае защо обаче. Видяхме как се избират. 15% от българското население избира подобни политици. За окупацията още. Тази окупация дори не ни България заслужаваше с своята роля на плацдарм на нацистска Германия. От Варна тръгваха, от Русе тръгваха корабите, танковете, всичко. Бензина, авиационния бензин за самолетите, които бомбардираха мирното население на Съветския съюз. Самолетите тръгваха от Варна с тези композиции от авиационен бензин, който беше стигнал до България от Германия. Благодарение на българските на българските летища, бомбардировките над Съветския съюз бяха подобни, каквито сега Украйна с български бомби бомбардираше в Донбас. От съзнанието от вниманието на българските медии обягна писмото на бесарабските българи, които живеят в Донбас, писмото на бесарабските българи до президента на България, до президента Радев, да помоли България да престане да изпраща оръжие, което унищожава бесарабските българи. Сега ще чуете по официалните медии, че бесарабските българи се считат за украинците и те си подкрепят Украйна, нали, според... Винаги има и такива, да. Да, има и такива. Добре, но аз се чудя на ваши колеги. Всъщност, те много директно оправдават избора на България да бъдем в коалиция с Хитлер, Мусолини. Те смятат, че това е било правилният избор. Между другото, започна и сатанизация. Тя върви много отдавна на партизанското движение тук. Например, в съседна Гърция, в бивша Югославия, хората се гордеят със своята съпротива срещу нацизма. Да, ние сме една от малкото държави, заедно с прибалтийските и Украйна, разбира се, като най-ярък пример, която примири фашизма с атлантизма, нацизма с атлантизма
сатанизира антифашисткото движение в България, в което според мой разговор с Петър Дертлиев, поне половината, поне той така твърдеше, половината от антифашистите са били социал-демократи. Ако говорим за партийни убеждения, защото... Не са били комунисти. Да, нали? не Толкова са били много, комунисти. нали? Да, не са били комунисти. Не са били комунисти. Спомням си, че дори Ангела Меркел, още в качеството си на канцлер на Германия, всяка година поднасяше на паметна дата цветя пред паметника на функционерите на тъй наречения Червен оркестър. Това са онези хора, които са били антифашистка група, която е работила в тясно сътрудничество с Съветския съюз и която е разкрита през 1943 година, е унищожена почти напълно. Но Ангела Меркел поднасяше там цветя. Ние започнахме да поднасяме цветя на Богдан Филов. Аз съм спорила съм с български евреин във Фейсбук и той ми казва, че нищо толкова ужасно не се е случило на евреите в България. Аз казвам, в България не се е случило, но това не означава, че на твоите сънародници извън България, само да вземем, нали, така наречените македонски, нали, евреи, нали, те са избити. Това, че ние успяваме да запазим нашите, просто тотално пренаписване и неадекватно за историята. Не се е случило, защото църквата, защото части от българския народ, части от българската интелигенция се е застанала срещу въпросния Богдан Филов. Точно така. Но да не забравяме, че и това нямаше да стане. Пак щяха да бъдат изпратени всичките ни 50 хиляди в Треблинка, ако в този момент, тъй като действията се развиват март, април, май 1943 година, ако края на февруари Съветската армия не беше победила германците, не беше обърнала хода на войната през Сталинград. Да. И не случайно. Те още тогава са знаели, че войната няма да бъде спечелена. И не случайно и в Лондон, и в горите на Франция е имало салюти за тази победа. Така че това нещо би трябвало евреите, ако още имат възможност да запазят връзката си с предишните изследвания на този въпрос, да го отчетат. Да, и да бъдат коректни. Да. Тъй като няколко пъти споменахме Украйна и в момента, знаете, темата е изключително актуална. В предварителен разговор вие ми казахте, че сте били в Украйна на 2 пъти, средата на 70-те и 80-те години. Да, като ученичка и по-късно като... Така. Като историк и като човек, който все пак е общувал с хората там при десетилетия, какво се случи между 1991 и 2022 година? Така като ученичка и по-късно в края на студентството си, в рамките на едни екскурзии, втория път и вече като една специализация студентска по средновековна история, бяхме в Киев и езика, който се говореше от местното население, аз не говоря за официозния език. Да. Хората помежду си. Да, помежду си, в влака, в самолета, на улиците. Езикът беше... Няма нищо общо с сегашния украински, който не знам откъде се взе. Някакси като Deus Ex Machina падна връз компанията на Зеленски и всички останали, защото Зеленски също не говореше изобщо такъв език, той не го знаеше. Да, той в началото много трудно говореше така наречения украински, да. Тогава хората говореха един език, в който аз много малко думи не разбирах. Тоест говореха руски преди. Да, те говореха руски. Аз съм завършила руска гимназия във времето, когато този език се изучаваше така основно. И мога да кажа, че мога да сравня сравнително добре
коя дума не е руска, Да. а те бяха единици. Сега нищо не разбирам от този език, украинския, както го пишат поне хората, които се подвизават във Фейсбук с украински. Да, с украински, постове на аватари, така наречения постове, украински, да. Да. Какво се случи, да? Какво се случи? Случи се това, че Украйна... Какво мога аз повече да кажа от това, което Путин каза? Украйна беше създадена като държава от Ленин, след което тя беше създадена като държава в рамките на 3 години. Самата държава 23-та година подаде молба за влизане в новата федерация на съветските държави, на съветските републики, както направиха Грузия, както направиха Армения. И тогава, знаем, нямаше разлика между хората, които живеят в Украйна и в всички останали славянски части на Съветския съюз. Просто нямаше никаква разлика. Те самите не чувстваха такава разлика, но още 1992 година се проведе един референдум в Украйна, в който около 80 човека, 80% от хората желаяха да останат в рамките на новата федерация. На неуважен референдум обаче. Който беше отхвърлен. Да. И то тогава вече първите адепти на американската политика бяха вече... Британо-американската. Да, британо-американската. Тя тогава се проявяваше като... Главно, Да, като американска, но знаем кой... стои там в основата. Да, кой нашепва, сивия кардинал, който нашепва решенията и начините. И тогава този референдум беше отменен, след което, както ни каза Виктория Нюланд, ние хвърлихме към 2014 година, тя каза, ние хвърлихме 5 милиарда от 2005 до сега за преобразованието на украинския народ. Тоест индоктринираха ги, така ли? Просто смениха мисленето на психоменталния код. Да не говорим, че винаги има една такава колективна, малко маймунска, от маймунските времена останало така инстинкт да се водим по тълпата, нали? Като видим, че някой прави нещо, така. И има едно такава адаптиране на местните хора към новите реалности, но младите, там вече беше работено упорито и целенасочено да им се внуши, че това е една държава, която е създадена още през 9 век, ако не и преди 5000 години, преди новата ера. Това са вече, има и такива украински учени, които твърдят така. Но тази държава е била винаги жертва на Русия. Да. И... Тоест тя влезе в ролята на жертва, на перманентната жертва. Доктринацията на младите беше пълна при тях. Още повече, че една такава пасионарност на младия човек, това е характерно за младия човек, да бъде пасионарен, да бъде страстен, да отрича миналото и да си въобразява, че новото бъдеще трябва да се гради върху пълното отрицание на миналото, където моите родители са страдали, а ние няма да страдаме така, защото ще изградим новия свят. Напротив, ще страдат повече. Да, започнаха да страдат много повече, но вчера беше всъщност деня 2 май, когато се навършиха 11 години от в Одеса, когато Одеското съжжение, където подпалиха. По официални данни 50 човека са загинали. Според данни на руски, на мои руски познати през Фейсбук. Са много повече, но това също се укрива. Европейския съд по правата на човека признава 42
Да. Мисля, че преди около месец официално. Най-накрая. Най-накрая какво проучва толкова? За сега няма хора в затвора заради това, че насилствено убиха са убивали. един. Те го убиха. По-късно, Аз мисля, че даже няколко вече са убити, но единия по-късно го убиха. Но единия по-късно и то още няколко дни след като излезе решението. Да, точно така беше. Но мисля, че това е деня, в който Украйна обяви война на Русия. И това беше напълно ясно, защото Украйна тогава приветства това нещо. Това подпалване на хора с рускоязично население и с руско съзнание. Аз и до ден днешен не мога да изтрия от съзнанието си онази ужасяваща снимка с удушената бременна жена. Това може би нали, е едно от най-потресаващите неща, които сме виждали. Не, че в момента не виждаме потресаващи кадри от ивицата Газа, за която нали, тук много се мълчи и не се говори. Да преминем към другия въпрос, защото днес записваме интервюто, само ще кажа на уважаемите зрители, днес е 3 май, така че искам да ви задам следния въпрос. Зададох го и на Адрина Григорова. Защо е толкова важно за колективният Запад да наложи тезата си, че Съветския съюз не е сред победителите във Втората световна война, или че е победил единствено и само благодарение на Съединените американски щати. Снощи, между другото, Тръмп каза, че ще обяви 8 май за Ден на победата, защото те имат най-голям принос, а ние знаем първо кога се включват те и как са изчаквали да видят на къде ще отидат нещата. Защо толкова е важно за Запада и как да го интерпретираме в настоящия глобален конфликт, това желание да се... Омразата към Русия датира така като доктрина на Европа, датира от 16 век, когато Англия изпраща свой пратеник в Русия при Иван Грозни, за да започне да проговаря Англия с Русия на тема преминаване на един транспортен английски коридор през Русия до Индия. Но условията на Англия са, че цялото това пространство на този коридор, по който ще минават стоките в едната и другата посока, ще бъде под юрисдикцията на Англия, при което Иван Грозни, разбира се, казва, че такова нещо не може да стане. Няма как да се получи. Когато този посланик се връща в Англия, той написва една книга, в която описва Иван Грозни като един ужасяващ човек, садист. Да. И това на фона на това, че в момента там е Хенри VIII, след това Елизабет I. Да, и си екзекутира жените колкото иска. Не само жените. Елизабет I е екзекутирала по изчисление около 250 хиляди човека. Но нищо работа за англичаните. Да, но и от тогава това е една тенденция, която противопоставя красивия Запад, при който няма жестокости, на източния съсед, който е пак доста... Там трябва да има някаква прилика с нас, но ние трябва да се отласнем в психологически план, трябва да се отласнем от този модел. Те приличат на нас, но те всъщност са едни зверове, които... Изтока е варварите. Варварството, диваците. И това трябва да продължи. И тъй като ситуативно, всъщност Англия, тя винаги действа ситуативно, беше в две войни. В Първата и Втора световна война беше заедно с Русия. След това трябваше да се забрави. Защо Англия беше с Русия в тези войни? След това трябваше да се заличи и да се обясни как Англия и Щатите са победителките в двете войни.
Да не говорим, че Англия беше държавата, която подтикна Германия да нападне Русия през Първата световна война. Германия не желаеше до последно, но Англия обясняваше през цялото време на Германия, че Русия сега ще ви нападне и ще ви смачка, докато в това време Николай II вече беше публикувал манифеста за мир за целия свят, когато вече войната беше започнала в Австро-Унгария. Ами да не забравяме, че и Англия участва и в Мюнхенското споразумение, нали така? Как? Той се връща, Чемберлен се връща с големия лист, казва, ето, нося ви 30 вечен мир или поне 30 годишен мир ви нося. Да, те си участват. А пък Труман, бъдещия президент Труман, който е сенатор през 40-та година, има едно изказване в Сената, че когато се коментира въпроса дали щатите да излязат от изолационизма си и да се присъединят към войната, та казва, значи, ние трябва да се присъединим към онази държава, която видим, че започва да побеждава, да губи. Да губи, да. Ако Германия започне да губи. Побеждава, ние ще се присъединим към Съветския съюз. Ако Съветския съюз почне да побеждава, ще се присъединим към Германия. Нещата, разбира се развиват по малко по-различен начин, а Рузвелт, освен всичко останало, е доста симпатизира сам по себе си на Съветския съюз. Не случайно има отношение кой е президент в Щатите. Да. По това време, да. Да. И сега се вижда, че има. Да. И сега се вижда. Да, че има. Въпреки, че Англия, Щатите, както и Англия, си имат вечни интереси, нямат вечно приятели. Но и след като вече веднъж сме използвали да се присъединим към големия победител във войната, да се присъединим на 6 юни 1943 година, при условие, че войната срещу Съветския съюз е започнала 3 години по-рано, да се присъединим и да кажем, ето, ние сме победителите, ние колко много храна им дадохме. Ние решихме проблема. Да, ние им дадохме гориво, храна. Мотори им дадохме, да си возят оласките, защото моторите на оласките били американски. И от тук вече цялата тази теза, която нашите историци, вече не знам дали да ги слагам в кавички, охотно подемат. Добре, да кажем историци в кавички. Да. А как да го свържем това с настоящия глобален подтекст и обявяването на 8 май за Деня на победата в Съединените американски щати? Честно казвам, това го научих вчера и още... То май вчера излезе като новина. Вчера излезе, да. И не съм чела много подробности, но... То няма и много подробности. Но това ми прилича на нашите национални телевизии, които си преместват сутрешните новини с 5 минути назад. Бяха първо в 7 часа, след това станаха в 6. Всяка телевизия, примерно BTV, в 7 часа започваше, нова започна в 6:30, а сега слушам вече, че БНТ започва в 5:55, за да не е в 6. Тоест, значи... Надбягваме с времето. Той е сложил празника. Американския празник е в 5:55 по отношение на руснаците. За да може да си го отпразнуват малко по-раничко. Така. И има едно изследване още в 46-та и 7 година в Франция на общественото мнение, поне аз предполагам, че има много други, но това ми е известно, в което питат кой е победителя във Втората световна война и около 60% от французите твърдят, че това е Съветския съюз. Днес вече само под някъде, мисля, беше между 17-19%, твърдят същото. Тоест, индоктринацията върви там. Да, загубата на памет, с което започнахме.
Историята от съхранителка на паметта трябва да се превърне в манипулаторка на историята като наука. Да. Трябва да се превърне в манипулаторка на паметта или затваряне на паметта в различни складове. И когато ни потребва някоя резервна част от тези складове, да бъде извадена тази резервна част избирателно, да бъде сложена на новия механизъм, който ще стреля в съответната посока. Ами той е кайтел не случайно, като е погледнал французите там. Споразумението е попитал и тези ли не победиха. Така. Добре, понеже засягаме няколко пъти... Но извинете, във Франция да говориш срещу тяхната съпротива и до ден днешен е куштунство. Куштунство. Няма човек, който и най-големия любител на евроатлантизма, няма такъв, който да каже който да каже, тия бяха шумкарите, убираха мандрите. Да. Такова нещо там не може да бъде казано. Впрочем, в Италия по същия начин. Преди година бях в Италия на екскурзия и вечер гледах, в Рим бяхме, вечер гледах италианска телевизия и всяка вечер вървеше по Рай 3. Един сериал за партизанското движение в Италия, което наистина е мощно. Да. Срещу Мусолини. И там независимо каква е обстановката и до каква степен нямам представа индоктринацията в Италия спрямо Русия върви, но там в целия сериал положителните герои бяха комунистите, а тези, които бяха от традиционните им партии, бяха тези, които се колебаеха, които предаваха не бяха хубавите герои. Но там аз се очудих, че комунист може да бъде и положителен образ дори във филм. Сега, ако имаше тук така наречените психодесни, ще да ви обяснят, че това е така, защото те комунизма, за разлика от нас, не са го живели. Това в кръга на шегата, но и те така обясняват всичко. И сега пак да ви попитам, тъй като постоянно говорим за университети, за преподаватели, които изопачават истината. Добре, как изобщо може да се прави сериозна наука в индоктринирани учебни заведения? А те в Западна Европа масово вече станаха индоктринирани. Виждате, те там падат на колене, извиняват се заради колониалното си минало. Ти като се извиниш, какво ще го промениш ли? Заради робството, отричат маса поети, писатели, общественици, свалят им паметниците. Тази индоктринация дойде и тук. Как изобщо се прави наука в такива условия? Специално сред историците сериозните историци просто бягат от съвремието. Сериозните историци отиват към добрите историци. Те са си, очевидно, че от години са си тези, които се занимават с българското средновековие, макар че и там настанаха едни чудеса. Не станаха. Но там все пак има малко по-голямо придържане към историческата истина. Към методите на научния анализ. Но съвременните там просто се прави една декларативна такава материя, която обслужва политиката и за тях това не е проблем. Каква наука? Тук вече не се работи с наука. Науката, това е критичен поглед винаги към действителността, както и към мненията. Тоест, нещо, което винаги подлага на критика, която и да било парадигма. Независимо дали тази парадигма действително ни се струва правилна, но тя може да е правилна, но всяка парадигма трябва да бъде критикуема. Когато ти забранят да критикуваш една парадигма, ти вече не си учен. Ти си апологет, ти си писач на оди,
Да, всичко друго, но не е учен. Да. Добре, аз винаги, когато имам срещи с историци, задавам един въпрос, който също много ме вълнува, защото той също се истеризира много в социалните мрежи, а и вече виждам, че колеги журналисти канят такива псевдоисторици. Става въпрос за тази воинстваща тракомания и пълното отричане на всякакви славянски племена, групи, протобългарски или прабългарски. Край. Единствено само траки. Съвсем наскоро за пореден път четох, че няма гръцки, няма елински език. Това е, ако не знаете, един от многото диалекти на траките, и български е съвременният диалект на траките, и гръцкия. Само, че вие, нали, като историк и аз като филолог съм учила и старогръцки и латински. Мога да ви кажа, че между старогръцки и българския малко общо има. Да, но между старогръцки и новогръцки има толкова много общо, че само произношението. Според тях няма. Според тях няма. Само тази тракомания. Издават се доста луксозни книги. Да, от някъде се финансира това нещо. Не зная. В това отношение нямам представа кой финансира тези фантасмагории, но сега със славянството ние знаем как стоят нещата. Няма славяни, защото ние няма нищо общо с Русия. Това трябва ясно. да нямаме. В 90-та година никого, трябваше да махнем славяните, въпреки че славяните са фиксирани. С това има още от 4 век. Не, то значило роби, никъде нямало в науката споменати славяни, нали? Всякакви безумни неща. Така, само при черноризец Храбър, аз специално то не било славяни. Не било славяни, било словесните хора. Нали, това са, 9 пъти е написано славянското племе, славяни, славянско писмо. От преди това нямало. Нищо, че Тома славянина дига въстание, няма такива неща. Славяните са описани от Менандър с всичките навици, от кого ли не. В Византия си има цяло направление вероятно в Магнаурската школа, които се занимават с изучаване на славянските. И не случайно славянската азбука е създадена с тази цел да се приобщят славянското племе или там славянските народи. Но ако не знаете, това е теория, която иска да ни отнеме факта, че ние сме абсолютно преки наследници, единствено и само на траките. А за траките просто има една... Не, че ги е нямало и не, че не сме и на тях наследници. Винаги е имало в общественото мислене, винаги е имало една такава тяга към мистичното, как сега тук ще ходим по камъните в Белинташ и ще правим култове и ще се провираме тук-там и ще леем вино от камък върху камък и ще се превърнем в траки, ще се слеем с духа на предците, вибрациите, еона, 12-те еона, не знам какво си, някакви измишлетини и насякъде го има и около Стоунхендж ги правят също. Правят ги, и скандинавците те си. Хората имат нужда от... някои хора, имат нужда да се чувстват мистично свързани с пространства и времена, които са си измислили някъде и някога. За това. Иначе, разбира се, ако има някакво безспорно, вероятно, гените не се губят. Има някакъв ген, който е останал, но какво ще има съзнанието с гена? Иначе, безспорно, тракийското наследство в България е едно блестящо наследство. То е много интересно само много по себе си, за изучаване. Има разлика с гръцкото. Има, безспорно. Да, макар че в същия културен ареал и връзката е много очевидна. Очевидно. Само трябва да видим Казанлъшката гробница, да видим мазето. Но пък аз гледах Александровската, която е много различна пък от Казанлъшката. Безспорно. И ето такива неща трябва да се изследват, а не, нали, да се стига до безумие и до крайности. Имаше един колега, който пък по едно време, началото на 90-те години, пък той сега Кобай,
Прабългарите бяха все и вся. Мгм. Те съществуват от времето на тъй наречения континент който някъде го слагаха около Индия и оттам всичко е... Тази мода малко поотшумя. И тя поотшумя, но тогава бяха едни такива чудеса и един колега беше казал от Мисури до Усури само котригури. Ако трябва като историк да оцените състоянието на днешна България, с коя историческа епоха бихте сравнили сегашното ни състояние? Аналогиите винаги са пълни с те са аналогии, на пълнота, но аналогии се правят. Да. Но това е краха на Римската империя. С краха на Римската империя, макар че Византия след един период успява да преодолее този крах, но ние живеем в един същински крах на Римската империя, което е крах на Европейската империя, което е Европейския съюз, която Европейския съюз така иначе се превръща в империя на късния си период. В момента, в който Рим започва от република да се превръща в империя, само век след това започват първите сериозни признаци на упадък. Тъй като историческото време има тенденция да се ускорява, при нас няма да бъде един век след като Европейския съюз от един съюз на равноправни държави започва да се превръща в една империя с подставени лица, защото аз не мога да си представя по какво се различава Урсула фон дер Лайен и Кая Калас от некадърни императори, които са управлявали в края и са съсипали, нали? Да, и са съсипали, некадърни, вече неспособни да взимат държавнически решения, така както са били първите римски императори. Не може да бъде подложено на аналогия това, че при тази глобализация на историческия процес той вече не е толкова дискретен, т.е. не е на части, а е общ процес и тогава, ако Китай тогава не е имал пряко влияние върху политиката на Европа, сега вече обаче има. Да не говорим за другите центрове, които... включително е един мощен регионален играч като Турция, тъй като аз изследвам и много внимателно следя процесите там. Добре, какво според вас очаква Европа и нас през следващите 50 години по линия пак на историческите аналогии? Защото вие казахте, че историческото време има това лошо свойство да се ускорява. По историческите аналогии, най-голямата аналогия, това е културната резигнация, опадъка на нравите. Мисля, че има отчаяни опити на съответни на някакви групи от хора в Европейския съюз, като примерно в Германия, да върнат, да нормализират моралните стойности, като това се прелива в едни политически избори, както това е в Австрия, в Германия. Сега, утре, може и в Румъния да стане така. Като връщането към нормалността в елементарните морални норми е вързано винаги и задължително с представата, че света трябва да прави компромиси, племената, народите да правят компромиси и да търсят мир. Но не забелязвате ли, че всички партии, които пледират за мир в Европа, така както се случи вчера и онзи ден в Германия, партия, която пледира за мир, обявявана за екстремистка, и извън закона. Това е в Австрия. Да. Това се случва и в Румъния днес. Отново ни уверяват, че новия
лидер в общественото мнение за утрешните избори в Румъния. Той също е екстремист. Днес слушах по радиото. Що много от нашите хора, значи екстремист. Който просто Джорджеско поради невъзможност да участва в изборите, го посочи като свой приемник. И днес той също е супер екстремист. Този супер екстремист, той казва, примерно, че не желая повече Румъния да дава оръжие на когото и да било. И че иска ограничаване на американските бази в Румъния. Всичко това не може да му бъде простено. Да, защото ако се стигне до голяма война, знаем, че първото, което ще атакуват евентуално руснаците, са базите. Много се надявам, че все пак Европа по силата на това, че тя е действително един огромен културен модел, била е такава, ще се сепне, ще се намерят, все пак ще има критична маса от хора, която ще обърне тенденцията да спрем с това срутване в пропастта на релативизма, моралния релативизъм, хаоса на икономически теории, експериментите с човешкото, експериментите в глобален план и лишаването от рационалност на всяко решение, както на държавно ниво, така и в местните институции. Ами да се надяваме и да кажем на хората да не се подават на манипулации. Никой насила не иска, уважаеми зрители, вашите деца да учат религии, да стават вярващи. Министерството предлага нещо много простичко. Да направите избор. Децата ви да учат или за християнството, което ни е спасило, а пък ако не сте християни, например, да учат за исляма, който изповядвате, или ако не искате да учите религия, можете да изберете етика. Всичко останало са манипулации. Много ви благодаря за този разговор. Не случайно ви наредиха сред съвременните будители с вашите постове и статии, които пускате. Това мисля, че нека да бъде само първият от много разговори, които ще направим. С удоволствие и аз благодаря. Благодаря ви.